And this is for 1,400 meters. Говори на български. Нали за булята е? Булята нали ти разбира български. Не разбира български. Да, бе. You can see the beautiful view Да, бе. to Sofia. This is one of that's the part of the beautiful view. There are people behind me, but they don't want to be videoed. Между другото, тук се вижда Александър Невски. Да, и аз го видях малко. Там свети. Кубет. Да. Доколкото знам, по принцип дизайна му е направен така, че да можеш от всяка точка на София да виждаш кубетата. Which is not possible, което вече да няма как да се случи. То идеята и на НДК е да е била да можеш да имаш най-прекрасната гледка към Витоша и София едновременно, което също вече няма как да се случи. I can leave that for the whole 1 kilometer and 400 meters, but you wouldn't like it. Off-road. Papa is having some fun, but he doesn't want to admit it. Говорим на български. Забавляваш се, ама не искаш да ни признаеш. Бе, това се снима тук. Ще просираме реката. There is a fish in there too. А? Както смеят като разбират. Да. Още една река. Тук е Каспийско море направо. Виждам сьомга. Виж, някой си забравя плавник. Колко дълбоко и какви хищни риби имаш. Бягайки си изтървал плавника, човек. Има крокодили, има гиена. Крокодили. Крокодили гиена. На крака. Толкова ми е приятно, че мога да се върне после пак. Става ми интересно. Видяхте. Ще ме липсва. Кажи чао, тате. Чакай, виж Гледай откъде минаваме. Снимай. Снимам ли ти? Повечавай, защото може да не може да излезем. Влизаме. Запаметявай. And we're out. И пак сме вътре. И пак. Аз имам снимки на този балон. Пътя по-интересно. Определено, да. Вие двамата сте просто... Аз снимах най-интересни части. Снимах кучето. И още някакви неща. Това не му се отразява добре посещенията. Да, по църкви на настилища. Габратя са пак. А? Габратя са пак. Га? Га? Ти зна. Няма ли кога? И Вчера защо? май не беше. Да, тук снимам Шосе вече. I'm sorry, but the road is too good for us to video it. No more seas and oceans. Вече е писта. Много неща има.